Ударина манту кедева, кайди кисма. Благодарина манту кедева, кайшу несма. Благодарина манту кедева, кайнам кисма. Благодарина ман, кайман са тусина. Благодарина манту кедева, кайди кисма. Благодарина манту кедева, кайшу несма. Благодарина манту кедева, кайнам кесма. Благодарина ман, кайман са тусинян. Благодарина ман, благодарина ман, благодарина. Благодарина манту кедева, кайшу несма. Благодарина манту кедева, кайнам кесма. Благодарина ман, кайман са тусиня. Благодарина манту кедева, кайди кесма. Благодарина манту кедева, кайшу несма. Благодарина манту кедева.
святи Исусе Христе, святи Отче наш, святи Боже мой, святи Исусе Христе, святи Отче наш, святи Боже мой. Ти благословиш ме в живота, в твоите рани изцерен съм, ти помаза ме с миром. Ти благословиш ме в живота, твоите рани изцерен съм, ти помаза ме с миром. Зобич, мъдрост и живот, пален си с любов, святи Боже мой. Собич, мъдрост и живот, пълен си с любов, святи Боже мой. Ти благославиш ме в живота, в твоите рани изцерен съм, ти помагаш с миром. Ти благославиш ме в живота, в твоите рани изцерен съм, ти помаза ме с миром. Ме в живота, в твоите рани изцерен съм, ти помаза ме с миром. Свят, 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 свят си Боже мой. Любов, Исусе, ти си Алфа и Омега.
Отваряш и небесните врати. Правиш път, където няма път, за да не се върти човек в кръг. И изходаваш на децата си. Отваряш и небесните врати. Thank you.
благодари на Монту, кеде влака и пазе не сма. Благодари на Монту, кеде влака и шо не сма. Благодари на Монту, кеде влака и моде ке сма. Благодари на Монту, кай ман сам ту синя. Да ни благослови. Нека този дом да бъде благословен от името на Отца и Сина и Святия Божия Дух. А най-много и повече този наследник, който ние се молихме за него, да бъде благословен. Да бъде като цар Давид. Нека Господ да ни благослови. Нека когато влизаме в дом, да бъде благословен от името на Отца и Сина и Святия Дух. Нека този дом е Аврамов, Исаков и Яков. Нека си един писалом и така ще се помолим и така ще се представим този малкият Давид в Бога. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пастища ми спокоява, пред тихи води ми завежда. Освежава душата ми и води ми през прави пътеки заради името си. И в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене, твоята тояга те ми утешават. Приготвиш пред мене трапеза, в присъствието на неприятелите ми, помазал се с миро главата ми и чашата ми прилива, наистина благост и милост ще ми следват през всичките дни на живота ми. Нека Бог да ни благослови този ден, защото този ден е благословен ден за този малкия принц и цар Давид. Нека Бог да го благослови. Айде, нека да сме в молитва. Господи Исусе, ние ти благодарим за малкия Давид, който ние се помолихме на тебе, Исусе, и ти ни даде тази мъжка рожба, Господи. Нека този наследник в този дом да бъде благословен от името на Отца и Сина и Святия Божия Дух, Исусе. Моля ти, Господи, ние сме само едни просяци, Господи, който ние просим тази чудесна и прекрасна милост да падне върху този дом, защото и този дом е Аврамов, Исаков и Яков. Моля ти, Господи, да благословиш управителят на този дом и също и домакината, моята сестричка Зумбила, Господи. Аз се радвам, защото, Господи, допоследно тя остана в Божия дом, Исусе. Нека да бъде благословена от името на Отца и Сина и Святия Дух. Моля ти си, Господи, каре да отирим, Исусе,
при теб има думи за вечен живот, Исусе. Ти си Алфа Омега, първият и начало и края. Моля ти си, Исусе, няма друг изходен път, освен да дойдем пред Тебе, защото Твоето Слово казва в 11 глава Матея по 28 стих. Елате всички отрудени обременени и аз ще ви успокоявам. Няма къде да отидем, Исусе, освен при Тебе, отрудени, обременени, с болести, с проблеми. Но днес, който тази сестричка, който ни събра, нека да бъде благословена също този хляб и тази трапеза, която тя ще нахрани твоите чеда, братята и сестрите. Нека да бъде благословен 5 чемични хляба и 2 риби, колко народ си нахранил, Исусе. Нека тази защото няма да бъде гарелотирен, Исусе. Ти си лекар над лекарите, Исусе. Ти си цар на царете, Господи. И последно, което искам да завършвам тези думи и с тази молитва, да благословиш и това детенце, което ние го представаме пред Тебе, Господи. И рода на това детенце, и цялото му семейство, Господи, да бъде благословен. Амин. Да, ако има нещо и да бъде. Амин. Слава да бъде на Бога. Дете го съвършено изцелец. Благодаря му за всичко. Да, Господи. Оправо манко си. Амин. Слава да бъде на Бога. Ние му благодарим от цяло сърце от Бога. Това детенце беше отпросене и ние до последно го искахме от Бога. Бог да го благослови. Някой пено ли нещо тук? И пени долна. Амин. Да, зима, зима. Да. Но все едно сенсо ни хлопотки да нека да родила слез. Амин. Нека да рода се злата, пази се лъзо, крепи се лъзо. Да бъде свиреки за развене и да бъдки и дивреки. Да рода пази се лъзо. Благослови. Нека да рода лъзо. О, Господи, бъде с тези за те. Алелуя. Вечно, Господи, с тези. Да бъде радости, Господи, с тези. Сега не е момента да плачем. От радост. Момента да се радваме заедно с този малкия Давид. Да, тя плаче сестрата от радостта на Святия Дух. Нека Бог да ни благослови. Нека с кървата на моята сестра Зинка да каже. Благодаря и тълъски от Олору, кай ти ласно са стигахли с тоби. Дядо дади здраве и живот в тази къща толпи. Наследник. Наследник в тази да, къща. Господи Исус. Благодаря на Исус Христос. Алелуя. Амин. Марио. Амин. Благодаря на Бога, че Бог зарадва майката и таткото. Да, минаха през голямо изпитание. Да, ние вярваме, че нашия Бог Исус Христос е жив. Искайте и Бог ще ви даде. Амин. Да. Зинки. Аз много си радвам за нашото бебенце, което ни го благослови. Още беше под робата на майка си, Бог ми го показа в самовидение. Да, Господи. Това бебенце аз го видях, братя и сестри, Бог да го благослови. Наистина минахме от тежки изпитания, но когато се роди бебенцето, ние се радвахме за него много, но после дойде и скръпта, чрез скръпта дойде и радостта. Благодаря на живия Бог. Нашите молитви в църквата взаимно Бог ги чу. И сега това бебенце се върна от дома си и не се радваме. И той ще бъде, и той ще бъде наследникът в този дом. Той е като Давид. Защото и той е Аврамов син. Кача и ще пее и ще танцува. Амин. Люби. Да кажеш нещо за... Да благодарим на Бога, че Амарон молитва Шанда Судъл. Слава на Бога. Чи у Давиди, ай любъски керъг. Керъста, амин. Да. Амин. Ай, пени Зина, да кажеш нещо. Благодаря и да възки, че чува на всички молитвите. Амин. Може да е малка, скромна нашата църква, да. Ама Бог работи. Амин. Да. Нека да го благослови целият дом. Амин. Може да е малка нашата църква, но богата е със даровете на Бога. И пени Нурията между нас, старещина. Да кажа дари така, че да ни кажа. Я ще кажа. Амин. Защото Бог е жив между живите, който вярва и има живот в него. Той и каквото да иска от него, Господ ще му даде.
защото е жив, като Исус. Да, Господи. Исус жив над живите. Да. Слава на Бога. Рубки, нещо да кажеш и пинорати. Бог да благослови малкия Давид, да му множи, да дойде в Божия храм, да се радва, да пеем заедно като Давид. Амин. И Бог да го благослови и да му даде, което е нужно за него. Ние се радваме с него, защото ние просихме. Ай, просим. Бог да го благослови с обратно. А и отбори? Викопен туда нещо, да ги благослови. Дети и къщата. Ами, тър не пене нещо, тър пене зима. Ай, тяноре ми пене нещо. Да е това на тама пъти. Мало за тубето, мати на тама. Да е жив и здрав, да е бай. Точно така, Бог да ти благослови малката сестричка. Да благодарим, Бога, че ще даде си пене и молитва. Амин. Но до година, до година и ти ще имаш мъжка рожбичка. Нека да кажем амин. Амин. Последно и пено. Ай, Диана. Благодарим на кой да блъски, че го пази, гебунца кесина, за 100-200 си педяки. Точно, да те се върна като наследник. Бог да го благослови. А всеки има това. Ако има... Хвалите ли ме. Хвалите ли да каже нещо, да. Но аз се радвам да се намира помежду нас, нашия Давид. Бог да го благослови и все така заедно да ни порадва. И да присъства в Божията църква най-важното. За да хвалим името му на нашия Исус Христос, заедно с Давид. Той може да е бъдещия хвалител. Хайде майката да каже последно. Пени зимно. Да каже нещо пред Бога. Благодаря за едно възки за всичко, най-вече че аз умам молитва. Амин, да. Ще пазим да с пред целия операция съм лъса, пред цялото време. Той му беше лекарът. Да. Той го изцели съвършено, аз вярвам. Слава на Бога! Не дам го в неговите ръце, той е майката, той е бащата на него. Точно така е. Той е движението на животът ни. Нека Бог да ни благослови. Тук при нас гледайте не му прав. Да кажеш нещо за малкия Давид. Чеко, стой там, българе. Давай. Бог да го благослови. Амин. Да му опази всичките, най-вече Давид, малкия Давид. И Бог да е с нас и с него. Амин. Стой. Te querrá, te estoy dando cry. En la de Macana, en la tere, si la sara. Te querrá, te estoy dando cry. Te estoy dando cry. Это Господа, не было здесь, не было здесь. В общем, не было здесь. Подава, съвекчета. Дина баба, носи за здраве. Еде в лес ме родава, еде в лес ме родава. Ебе зиха вакрава, гиля баба е мрубава. Еде в лес ме родава, еде в лес ме родава. 40 евро дава, добре. Ебе зиха вакрава. Камерата. Молина в Едемес, Едемес ме дадес, прости мое тлакане, огром те пира. Еде в лес ме дадес, прости ме, тлакане,
дром тепира. Shunem pra akala, shunem tumen sopena, sigume. Ай, Господ, благослови! Да благослови тази трапеза, която сестрата е приготвила за, за своя народ. На своите братя и сестри. Да, за своя народ. Алисия,
Снимка да дарим там. Снима ли се? Снимах се с дядото. Так съм забравил. Давай до лата. Нека Бог да ни благослови. Нека този дом да бъде Аврамов, Исаков, Яков в Небесното царство. Бог да благослови всеки по-отделно, а най-много малкия Давид. Слава на Бога! Отчето! Той е пастора! Ти ще ти пеле,
Ама най-накрая, ако ти поможеш, ти ще си мира накрая, като много. Ама не сме. И да бъдем най-важното спасени чрез милостта на нашия Господ Исус Христос, който Той плати толкова любви света, че даде своя народен Божи Син и който вярва в Него да има вечен живот. И най-много да благослови малкия Давид, да скача като Давид и да пее като Давид и да бъде свещеник на Бога. Амин! Благодарим на Бога, че Бог даде победа в този дом. Амин. Защото и този дом е Аврам, Исак и Яков. Амин. Айде, как е той пена кая порта за Яков? Айде, айде, гадим е пена кая порта за Яков. Аз ще махал хари. Диан, айде, Диан да каже нещо сега. Каже за малкия Давид. Ема, малко, Бодожба. Състува, стува, отбора. Амин, а, Бодово, благослови. Удоволото чело слуда, кай съсва толка е малица. Амин. Ние ще се помолим за него и той да дойде на църква. Само вашу, нали? Също Бог да благослови и брат Танко. И той е брат му Бога. И той е вярваш му Бога. И неговото семейство да бъде благословен от името на Отца и Сина и Святия Божия Дух. Амин. Значи амин означава така да бъде. Аз се сипай на пастора малко. А, дори на пастора на отче. Качала му на танко с на улото ви. Да, се е прическа с улес. Да бъдеш, да бъдеш като тази торта сладка. Амин. И да бъдеш покорна на своя господар. Амин. Да, бледно и добре ми на кафелта. Амин и това. И бари си лаво. Исък. Комаш нали? Защо май се пено? За Бога, сото пено, за Бога! Аз ти радвам би. Има ми хрустим. Се има нещо за благодарност. Нашия Господ е щедър към нас. Даде ни хубав, хубав, красавец принц. Като цар Давид. Като цар Давид. Така е малко с парична. Парична майор е бил. Това майор е хал. Да,
Айде една молитва. Благодаря ти, Господи Исусе, който сме дошли тук, на този дом, на сестрения и на брата в дома, Господи. Но ти си прослави, Господи, от този дом. За това ти много ти благодаря, Господи, който сме дошли тук. Благодаря ти, Исусе, за всичко, което децата направи. Да я благословиш, Господи, да пази това дете, Господи. Дали това никога на лекар, да бъдеш ти лекар на него. От тук нататък да бъдеш лекар ти, да го наблюдаваш, Господи, да расте като цвете, Господи. Благодаря ти, Господи, ти се прослави на бебето, Господи. И ние се радваме за това, че детето е, Господи, здраво и живо и си дошло в дома си, Господи. Благодаря ти, Господи. Благодаря за всичко, което си направил, Господи. И се радвам и с тебе, защото ти си чуден баща, ти си милостив баща и ти се прослави на детето, Господи. Благодаря ти, Исусе, за твоята голяма милост и за твоята чудна любов, която ти даваш на човечеството. Благодаря ти, Господи. И ние сме благодарни всички от тебе, Господи. Защото каквото да искаме от тебе, ние получаваме, Господи. И каквото викаме към тебе, ти ни чуваш, Господи. Благодаря ти, Господи, за всичко, за всички на този земя. Благодаря ти, Исусе. Става да бъде чест твоето име. Господи, благодарим ти за нашата сестра, и за нашия брат, който са приготвили това ястие. Нека да бъде благословено от името на Отца и Сина и Святия Божия Дух. Защото ние сме едно духовно семейство към Тебе, Господи. Нека това семейство да бъде употребен от Тебе, Господи. И това семейство да го опазиш по своята десница, Господи. Защото малко ли, много ли ти чуваш нашите молитви, Исусе. Ние ти благодарим от цялото си сърце и душа към Тебе, Господи. Защото каквото сме поискали от Тебе, Господи, и това се сбъдна, Господи. За нас е невъзможно, но за Теб е всичко е възможно, Господи. А сега ти моля, Господи, където най-много благословяваш, където най-много и царяваш, спомни си за този дом. Нека този дом да бъде благословен от името на Отца и Сина и Святия Дух. Господи, а най-много малкият Завид, който е просено дете от Тебе. Нека да бъде като управител и като наследник в този дом. Това прося и това прося в Твоите ръце. Бъди с нас и вътре в нас. Амин. Благодарим на мамуто кедема, кай на мукесма.
помог и кучка Харио. Благодари на манту кедево, айди кисла. Благодари на Сарпотар 20.